Защо да изберем модулни шкафове за обзавеждане на нашата кухня? Първо, те са с прекрасна визия, гланц MDF. Второ, имаме богат набор от модулни шкафове за долен, горен ред, включително колона за фурна и за вграждане на хладилник. Трето, пестим пари, много по-евтино излиза изработката на кухня от модулни шкафове, отколкото когато е по поръчка. Разликата е 3-4 пъти. Четвърто, шкафовете се поддържат налични на склад и това ни дава възможност бързо и с лекота да обзаведеме нашето помещение в рамките на 10 дена. Пето, създаваме необходимия комфорт в мястото, което е най-специално в дома ни, там където приготвяме храната на семейството си и си пиеме кафенцето или питието с удоволствие и с любов. Така че, ако имате нужда от обзавеждане на кухня бързо и с лекота, може да се свържете с мен, фирма Интериор ПП, телефона ми е 08 85 167 389. Прекрасен ден!